домакините от Троян за всички гости на българския фестивал на сливата. Хайде, кукерите, да ви чуем! Да посрещнем нашите гости! О, така! Отказалът. А така! Вашите морски аплодисменти за всички участници на фестивала! Сега е момента да снимате, дами и господа, моля фото апаратите, камерите, всички да се насочат към прекрасните участници в днешния фестивал на сливата Троян 2017 година. Скъпи гости, всичките, всички фолклорни състави са тук, за да си припомним, че има с какво да се гордеем, да се любуваме.